Бетти! Бетти! Пусни ги малко. Е, там кучето е. Сега като застанат на тех, сега ще ги виждат тази жена. Ще взема стой, ти може да лази. Ела. Ела тук, ти от там, ти места, те ще минат тези кучета. Я минат. Дели, я не минат. Ще минат тя с жената си. Да виж какво става сега. Виж какво се опитат. Не се смейте, ще отделно по-отделно, ти не може да качва.